семействата и туристите. От щандовете и павилионите може да закупите интересни подаръци и сувенири, а също да се почерпите и с местни ястия, които са направени на място, и също така може да се почерпите с коледни напитки. Дори слагат на коледната си трапеза класическа пандаколе. Това е мека фокача, пълна с захаросани плодове и стафиди. В Тоскана приготвят традиционно панфорте. Този сладкиш, пълен с захаросани плодове, бадеми, подправки, има дълга история. Първите писмени сведения за него са от преди 1000 години, като по това време той се нарича коледен хляб. Защитникът на дядо Коледа в някои региони на Италия, като Тоскана, има дървена структура, която представлява защитник на дядо Коледа. Носители на подаръци през коледния период в Италия са Света Лукия, Младенецът, Бабо Натале, Дядо Коледа и Богоявление. Бафето.